Голямата ми мечта е в България да има саркома център или специализирано саркома звено, където да се лекуват и деца и възрастни. Това го определяме като лична кауза, да бъдат хората информирани, обществото информирано, защото знанието означава по-малко да се страхуваме. Казвам се Лидия Витанова и съм основател и председател на Сдружение Заедно срещу саркома. Саркома е първичен рак на костите или меките тъкани. В моята глава си го представям като тихият убиец, защото протича изцяло безсимптомно. При децата специално се развива много бързо, агресивен е и крие много потайности и опасности. Не знаеш какво те чака зад ъгъла. През 2021 година 15-годишният ми син Ники го диагностицираха с остеосарком. Беше съвсем случайно, неочаквано, едно нормално развиващо се дете. Просто една сутрин се събуди и каза: мамо, не мога да си опъна кръка. Оттам започна нашето ходене по мъките, всъщност поставяне на диагноза, лечение. В България няма мултидисциплинарен подход в лечението на заболяването, т.е. ние тичахме от една болница в друга болница, от двете места ни казваха различни неща и ние бяхме поставени в ситуация, в която трябва да взимаме решения, за които не бяхме подготвени. За съжаление, при нашия син нещата се развиха негативно и 8 месеца след поставяне на диагнозата той почина. При проява на болка в определена, примерно, става или отток в някой крайник, това не означава директно, че ние имаме злокачествено заболяване. Но означава, че ако имаме проблем, трябва да потърсим на време помощ, най-вече ако той се задържи по-дълго време. Проекта, по който кандидатствахме в фонда с Фантастико до теб, беше за реализирането на информационна кампания за симптомите на саркома. Това ни беше главната идея, просто да извикаме и да кажем: саркома го има. Не е задължително да се срещнете с него, но е хубаво да стане ясно какво представлява. За съжаление, в нашата страна онкологичния регистър няма данни от 2016 година насам, така че ние в момента нямаме реална представа колко са заболелите. Това са заболявания, които протичат по коренно различен начин, имат и различни симптоми и някои от тях протичат по-бурно, по-агресивно, други обаче имат по-индолентен ход, т.е. по-бавен, не са толкова агресивни и могат да съществуват години наред. Фантастико до теб бяха едни от първите, които ни подадоха ръка, за да осъществим една много важна за нас цел, именно да информираме хората за заболяването. Смятам, че за първи път се прави подобен род кампания, която да се фокусира върху редки заболявания, каквито са саркомите. И това е една първа стъпка от решаването на проблемите на тези пациенти. И много се радвам, че Фантастико до теб подпомогна тази кампания. Пациентите, които тръгват по този път, трябва да знаят, че този път ще е дълъг, ще има спадове, но ще има и възходи, да не се страхуват.